Здравейте, YouTube! Аз съм Ганчо БГ и говоря малко по-високо така. Сега ще ви покажа как да се направи Minecraft сервер с реална IP букет. Извинете, но ми малко бавно, чакате да си майна Майнкрафта. И това е само Майнкрафт. Отидете в Craft букет, на мен ми е много бавно да се мисля. Интернетът ми е бавно. И през това време си правите една папка, докато се зароди. Кръстате както си искате, аз ще я кръста Minecraft сервер. Да. И избирайте си Craft букет, и аз казвам като някой дял. Стиля тази Craft букет. И ще се върнем докато се зареди. И така, върнах се, като ви се изтегли, вкарате го в папката и го преименувате само на Craft букет. И отивате в интернета и пишете Bucket и пак ще паузирам докато се изтегли, защото интернетът ми бъде и се изтегли малко по-бавно. Няма смисъл да паузирам. За 3 секунди. Така отивате в Bucket и така. Сервера може да не стане, защото го прицакате на нещо. Но на вас мисля, че за сигурност ще стане, ако имате реална IP. Ако нямате, направете го с хавачи. И това. И сега идвате на Superstar. Тук си избирате Craft букет, тук си нагласите изжавата, моята е 7 на 32 и Launcher сервер. И така, как тя заради. Добре. Ще се върна като заради. И върнахме се, като ви изпреше you don't и някакви числа там for help. Искате стоп. Чакайте да зареди, никога няма затваряте от тук, ами стоп и като ви свига за сервер стопет, го махате от хипс. Така, идвате в сервер, тук на сервер. И ако сте с рутер, ще ви обясня. Така, тук нищо не барате. На сервер IP после ще ви обясня, защото е малко по-сложничко, ако сте в рутер. Онлайн мод, за да викам на Fails, правилно да го написал, PvP, аз го ставам на трue за да, а false е не. Тук така, Game Mode 0, ставам, Players 1, Max Players 20, аз ще го направя 75, Spawn Monster, тук да ви спаунвали чудовища, там и той. И така, Minecraft сервер, тук се пишете името на
сервера Mon Steel F, Craft Baby. Craft Baby. И така. Да. О, сори, сега да ви показвам за... Ай, как забравя. И така отивате в интернет и пишете своето IP на рутера, ако сте на рутер. Ако не сте на рутер, оставяте така, без да пишете нищо на сервера IP. Затваряте го и си пускате сервера и пишете в интер my IP и ще си видите IP-то и сте готови. Ако сте на рутер, пишете си IP-то, моето е такова. Ето, на повечето рутери на TP-Link името е админ и паролата е админ. Ако сте на TP-Link, идвате тук и така. Тук съм спрял сервера на CS. Това го трябва, защото вече не играем от CS 1.2, но това няма значение. Тук се пишете IP-то, само че такова тук пишете IP, каквото е вашето IP, моето е 192.168. Така, аз пиша 168, вие ще напишете каквото IP на рутера. Моето е това, малко по-различно, не знам какво е. Моето така, пък вашето, каквото е на рутера. Тук А на TPC и пишете порта на сервера 25565 и сейф. И сме почти готови. Затваряте го. На сервера нищо не пишете. Вътре в Minecraft сервер, пускате сервера и секете. Само ще видим дали може ще работи, защото мисля, че няма да работи. Пускате сервера и секете. Да, сега няма да си пускам Майнкрафта, извинете ми. Така, винаги отидете тук и цъкате на старт и се пуска. Чакате да зареди. И това беше мен, аз бях AntiBG, да не съм ви помогнал. Абонирайте се и харесайте видеото.